Здравейте! За Никулден шаран. Хората са го казали. Човек трябва да си почопли зъбите с рибя кост, пак още да от букулка. Сред десетките варианти на това ястие ще покажа един от любимите ми. Аз имам много любими и все от някъде трябва да започна. Шаран по никулденски. Това понятие означава, че рибата трябва да е изпечена. Тя може да се сплънка, може да седи върху плънка, може да бъде увита в тесто, тогава се нарича рибник. Много е дълга историята на традиционния шаран по никулденски. Всяко семейство и във всеки район си имат своя рецепта. Искам да покажа най-важните неща, които трябва да знаете. Останалото е въпрос на вкус. Говоря за подправките. Сега знаем, че шарана като сладководна риба е доста труден за почистване. Хлъзга се, става голяма беля, като започнете да го обработвате. В началото вземате едра кристална морска сол и поръсвате люспите. Така започвате да триете тази хлъзгава суст. Най-добре е с морска сол, защото няма да се разтвори бързо и да пресоли рибата. Ако е финна, тогава може и да пресолите. Докато няма морска и финната ще стане морска. Така че щедро вземате сол и ей така търкате и буквално цялата суст, цялата мизерия, както ще кажат някои, пада. Има една сива, мътна, неприятна суст. Това няма как да го определя. Така, това нещо в началото го правите на сухо и после по чешмата миете. Ей така слагате и въобще не се тревожете тук по опашката, защото иначе е много трудно почистването и миенето. Ако не сложите така кристалчета сол, ще миете и той все ще се парзаля, а като се парзаля, почти сигурно, че можете да се порежете. И така. Вземате кристалчета и натърквате. Това важи за всички сладководни риби. Тук по поремната част същото го правите, докато изчистите добре този неприятен външен пласт. Това е първата стъпка. Сега на мивката ще го изплакна, ще го натрия още няколко пъти и съм готов за почистването. Първата стъпка е факт. Измихме добре шарана. Сега, как да изчистим люспите? Един от практичните методи е да сложа шарана в плик и да почистя люспите по този начин, за да не стане цялата кухня в рибни люспи. Съветвам ви да се здобиете с нож за чистене на люспи. Има няколко вида на пазара. Този е един от практичните модели. Около 20-25 лева струва, само защото е японски. Иначе има и по-евтини. И с него започваме срещу люспите да правим следните движения. Хубаво е да се отрежат перките. Това ще направя сега. От към опашката правите прорез, за да извадите вътрешностите. Ето това е. Сега го измивам добре с водата и продължаваме с плънката. Най-трудното, мисля, свърши. Има мелница за хранителни отпадъци, която много помага за такива миризливи неща. Слагате в мивката и след секунди с течаста вода мелите всичко и край на миризмите. Искам да ви покажа новата мелница на Статус. Хранителната мелница е монтирана така, че има капаче, което помага срещу неприятните миризми и да не се запушва лесно. И след като сложите отпадъците в мивката, натискате бутона, за да се включи мелачката. Тя е изключително безшумна, пускате водата, мелите всичко и край на миризмите. Продължавам с приготвянето на никулденския ни шаран. Плънките са много видове.
с ориз, с гъби, с малко домати, с орехи. Но като че ли винаги най-общото е орехи, ориз и кромит лук. Вземам орехи и ги меля на по-едри парченца. Слагам да ги запържа за може би минута, за да се усети техния аромат. Плънката трябва да бъде много вкусна. Това е голям християнски празник и почитаме светеца с едно емблематично ядене. И сега, когато усетите прекрасния аромат, слагате ориз. Ориза е малко, защото като сложите много ориз, винаги остава. А пък ако остане, не е проблем. Ще го сложите около рибата и ще изготвите пак ясето. Аз предпочитам да не хартисам. Затова една кафена чашка. Това исках да кажа след толкова много въртания. И така. Вече ми мирише напълнен шаран. А още няма никаква риба. Има само кромит лук и орехи. И за да ускорим задушаването на лука, слагам сол в началото. Не пълна чайна лъжичка, една добра доза. А сега ориза. Ориза трябва да го измия добре, за да не стане на пюре, т.е. да не слепне. Вземам подправките, червен пипер, малко девесил и черен пипер. Ей, сега поръсвам с всички тези ароматни миризми. Става прекрасно. И веднага наливам водичка. Оризът не трябва да е сготвен напълно. Това, което остана последно, преди да напълня свещената риба, е да махна хрилете. Най-лесно това се получава с ножица, защото хрилете дават много неприятен вкус. Правите ли чорба, хриле не трябва да има никога. Това е най-лошото. Но пък хрилете са много важни, за да познаете дали рибата е прясна. Те трябва да са с свеж розово-червен цвят и когато ги подушите, да не ухаят на неприятно. Шарана вече е готов. Сега остава да го поръся с сол и да го полея с малко лимонов сок. Така е желателно да го оставите да престои 30 на минути. Това също влияе и на вкуса, и на крехкостта. Малко сол в коремната кухина и малко сол от другата страна. Малко, не много. Но пък ако няма вкус. Поливам с лимонов сок. Също така във вътрешността изцеждам доколкото е възможно. И от другата страна. Ей така. Това предварително мариноване ще ви даде много вкусна шарана. И сега е време да напълня шарана. След като го напълня, започвам шиенето. Много в морските възли не ме бива, обаче до толкова, че няма да се разтвори, съм сигурен, че ще се справя. Така, не е лесна работа, трудоемка, иска време, обаче няма как. Празника е голям. Това е по традиционния начин. Вижте сега какво ви предлагам аз. Ей, тук мога да направя малки прорези и в тях да сложа парченца лимон. Така е подготвен шарана, единствено само остава да го полея с олио. Понеже ще пека в глинен гювеч, което ми е любимо занимание, го слагам в леко затоплена фурна. До 50-60 градуса не е проблем. И в студена да го сложите, само ще трябва да чакате. Ако го правите в тава,
смело пъгайте в гореща фурна. След като ще го сложа в студена фурна, изчаквам температурата да достигне 180 градуса и от този момент засичам. За около 2 кг шаран 60-70 минути. За по-големите трябва още време. Това е. Не слагам вода. Аз не слагам вода, защото искам печена риба. Затова хубаво намаслявам също така и дъното на тавичката, в случая гювеча, за да съм сигурен, че няма да залепне. Ето така. С въртеливи движения съм сигурен, че намаслявам и дъното. Но има хора, които пък наливат водичка, така става варено задушен. Аз затова подсушавам добре рибата и разчитам на печенето. Някои слагат фолио, така става задушен. Пак казвам, аз искам да е печен. Това са инструкциите. Всичко може да се случи. Едно е важно. Да посолите рибата, хубаво да я измиете и да я изпечете. Останалото са допълнения. Екстри. Скъпи приятели, това беше нашия специален никулденски шаран. Очаквам ви с още интересни рецепти от нашата българска стара и не толкова стара кухня. Довиждане!